Сега започна. Какво става, пичове? Да, сега снимахме около 5 минути, в които Митко просто не беше пуснал. Не, Камен я пусна. Ама ти кажа, че работи сега. Ама ти си я само пуснал отстрани, бе, Див. Ама ти, аз те питах. Не. Нормално те питах и ти казвам да. Едни 10 минути влог замина. Добре, чай набързо съманари. Общо взето, какво е? Неделя сутринта, 7 часа. Тръгваме. Еми да, 7 и малко е. 7 и много е. Да, 7 и много е, защото Камен се оспам. Митко трябваше да ходи да му хвърля камъни по джама да го събуди. Добре, сега ще се вържеме, значи, с колоната. Да видим и да я свалям. Ето колоната, защото парти буса няма парти система, но ние си я носиме. Aftermarket. Да е озвучаването. Его и то. Смотрю, наистина време ни пусна камерата. А тук Слава право ми скъса крака тук с гевета. Ама чакай, пичага, не знам как да ти кажа, ама тук гевета, гевета, трябва да има пространство да се мести. Ще има. Общо след малко ще командировам камката да седне по средата, защото не ти се вози без колан. Не ми се вози без колан, така е. Няма проблем, аз ще се возя без колан. Да. Мога измислете как да мога да пушна цигарки. Че ми пушиш кура. Пуши си цигарки, болите кура, ама... Как сваля това? Ами тук имаш копче на ти. Това е с електрически джам ли? С електрически джам, бе, ти какво си мислиш, бе, брат? То буз да не ти е. Иначе да, пичове, сега отиваме на бензиностанцията да заредиме и пичагата просто реши така да изкъпе буса с пистолета, нали, с малко нафта. Да бе, 1 литърче примерно. Да, 1 литър. А той 100% го и таксувал този литър. Таксувал го е. Той не само, че ни уля буса, братле, сеш се с карусерията. Скъсани буса, скъсани дробовете за целото пътешествие, днес, че ще трябва да дишаме, братле. Аз вече се надишах и ме боли главата, братле. Ами ни таксува е така 1 литър къпане. За надишане, аз да не съм приятелите му цигани да дишат бензин да се друсат, да си плащам дозата. Много тежко. Аз добре, че взех някакви мокри кърпи, братле, защото си знаех, че все нещо ще се олее, братле. Да. Може би на... Да, или че ще се осера. Това принципно беше другия вариант, братле, да имам мокри кърпи. Така че ще трябва да се замие, може би, след малко. Да. С боса на жълтите павета. Ами това е, пичове, ще... Пробвай да се вържеш, да свалям. Стигнахме тук на местенцето. На адрес сме. Сега ще видим моторчетата. Едното е? Да, едното. Първо едното, после другото. Ама да, не беше лош път, е интересна истината. Готини завойчета. Там отзаде се виждат моторетките. Чай да му снимаме много къщата и колата на момчето, защото не знаем искали, не искали. Ще направя с един тест драйв. Ето моторчето. Я да видим, ходи ли ти? Принципно ти ходи, брат. Значи, дали ти тича? Бега ти. Качих се да правих едно кръгче. Върви доста приятно. Митаче, как се чувстваш с първия си мотор? Много щастлив. Виждам, че усмивката ти е опряла ушите. Осъществявам си 20 годишна мечта. Бате. Най-голямата мечта. Сега го катериме на буса, братле. Къде го фара, че да е тук за работата? Тук само да не се лепи, ние ще го фанем от тук отпред. Върви много този мотор. Върви страшно. Аре, ще пробваме да го товариме. Чай да видим как ще се случи тази случка.
краш на обратно. Що? Защото там са джамовете. Ей, да, прав. Много. Тренирахме. Спира приятно. Бензино, виж го, турата е легне. Не, ще го вържеме прав отстрани. Тура го да легне, бе, какво ще си играеш? Ще взимаме сигурно друг мотор. Аха, за мен е един същ. Браво. Айде, виж колко моторът чека в гаража. 450-ката ли? Не. На него максимум е 125. Ако имаш някоя 125-ца тук... Това се лигави се с това. Или 250-ка някоя. Лигави се. Мотора на 102 часа. Въобще не е за пропускане. Това си го купиш и си го караш. 10 и 500. Много Ама ни... ти острова 20 нов, бе. Да, съгласни сме. Ако го свалиш на 4, за 4 ще го взема. Сина преди, не знам, 2011 почнахме да караме, имаше една 125 и се кара с нея, защото ме купуваме едно Кавазаки. Купиме една Казаки, даваме 4500 за него, и аз съм дал още 5000 лева и не стана мотор. Не колко, това е на 360 часа, тази Honda, къде беше от това. Не съм ми отварял. Вчера съм ми... Ой, не почна да прекъсва, за първ път съм ми отворил турак друга свеж. Нали се едно на... Япончетата са здрави. Аз много исках Honda. 360 часа и 2 часа, мерил съм и клапаните, 15, нещо, 10 влиза, свободно, 15 не влиза. Значи едно 13, они му дадат 13, на 360 часа. Сега, вчера съм ми отворил още е в граници. Ще го покараш още 300 и ще сложиш по-голямо бутало и това. Но това не е като да го разтръгваш. Ако ме след един от страна ще го сложиш това. Отдавай от дясно. От тук, примерно. Дръж за вилката отзаде. За пластмасите не се... Не бе, аз не го държа, аз само го придържам така. Ай, сега Дръж доле. Айде. Чай, Запитете там. Браво, 2, 3. Тя трябваше да донесем на дъската, я му ремаркето дъската. Държиш ли го? Да, ще го наместим. Чай да скоча. Еми хора, трипа е оправдан, не е напълно празен бил. Значи напълно на празен той. Той ще е пълен. Напълно пълен, Напълно пълен. Напълнили сме половината бус. Само става и другата половина. Да, и другата да е всичко точно и да се вземе. Да се напълни на Юли. Общо взето, осъществих си една 20 годишна мечта. От 20 години най-голямата мечта е да имам кросов мотор. И вече имам. Да, още ми е сюрреалистично, някакси така не мога да го възприема. Сигурно като влезем в София, като го разтоварваме, вече ще почне да ми сляга, защото са... Го осъзнаваш. Да. Знаеш кога ще го осъзнаваш? Като почне да го карам. Другата седмица, като отидеме и като ги натовариме на буса или на ремарке, ще видим с какво можем. Да. И като тръгнем за място, където ще караме, там като разтоварваме, като обложиш бутушите, като сложиш каската, ще се разтрепериш още преди да си се качил на мотора. Да. А казвам ви, значи направих му 2 бързи кръгчета му направих. Значи втора додолу, трета почти додолу и така. В смисъл върви много. Трепетлийка, абсолютно. Върви много този мотор. Много е след като го кара на прекъсвач. Така, прекъсват му това. Да, и аз бях с прекъсвач. Тук си направо само, да. Много е приятен мотора. Изглежда поддържан, пичагата си говорихме с него, излезе голям пичага, черпиха ни кафе, говорихме си 15 на минути и хапнахме там някакви... гостоприемни хора. Да, гостоприемни хора. Показани, той беше заредил 4 мотора в къщата, от които аз взех единия. Дадени акъли, дадени там съвети, дадени информация. Шаут-аут за пича, продава 450-ка, принципно КТМ. Доста добър, 2020-та. 20-та ли? 22-та, нещо такова. 22-та, да, нещо. Да, 10 хиляди лева. Много хубав мотор и той. Много хубав, ама... Има още хляб да ядеме. Да. Още ни рано на нас, това ни е абсолютно достатъчно. Не, че не карах миналата година 450-ки, ама... Да. Си караме. Всяка жаба да си знае гъла, нали така беше. Сега тръгваме към Видин.
за на Камен 125-цата. Живот и здраве, и там да запълним другата част на автобуса, ще я кажа, на буса и към София. За какво пихме кафе, бе, бати? А сега? Аз се насера зверски. Аз щях се насера преди да вземем мотора от вълнение. Тук напред ли си? Напред си, да. Сигурен ли си? Да, на 100%. На 100%, много добре спомням. Ама, защото аз тук направих 10. Не. Ние тук дойдохме. От тук дойдохме ти. Ние трябва да излезем от селото. Да, на главния път ти биеш ляв. Да, аз просто си карам по Спомен, където бях. Да. Та така, общо взето от Берковица го взехме, не знам дали сме казвали, че от Берковица е тия Берковица малко панорама, пълна е с чукари за каране. И са нагряти тук всичките, даже сега му дойде един от приятелите на човека, където го взехме мотора, беше си натоварил отзаде 250 като такт и дъртите няма слава. Да карат, да. Качват се по чукарите и дават пълната газ. Вчера му звъна и викам дали ще мога днеска да го видя и той ми вика, ако минеш преди 10 сутринта, вика, че после имам работа. Идваме тук, какво се казва, че работата е, че се е оговорил човека да бие чукарите по планините и така. А е тук към Монтана се. Да, към Монтана. До Монтана 23 км и до Видин сигурно още 120. Аре, Видин. Спрехме буса. Ще позачакваме малко момчето, че пристигнахме даже по-бързо от предвиденото. И малко се отбихме до Видин. Каква речна гара, сега ще видим Дунава как е. Става ли за плуване, става ли за въдици. Да сваляме ли мотора, да му слагаме някакви лопати, една ска отпред, да, и да го правим на джет. Сега ще видим как е положението. Ама е готино. Готинко си. Ей, то кораб няма ли да ни взема? Я гледай отгоре как са се изпанали някаква изкуствена травичка. Бати, то схемата е от единия кораб, а на другия вива ту. Виж там отзаде какво плува. Отзад е такъв, да. Некъв товарен кораб отзаде, да. Бати широкия. А те си се изпанали там приятелите, пият си, пушат си цигарки. Добре. Какво ги бърка? Какво ли носи? Какво мога носи тази платформа според това толкова огромна ръчна? Мога да носи нефт. Брат, всичко може да носи, вратле, от скрап до каквото се сетиш носи. Че да? Ние там не мога ли да слезнем, бе? Е там, на понтона. Ще да не може. Ами айде ходим. Хорицата си ловят рибка. Кораба? Добута друг кораб. Тук не мога да ми... Явно на тесните. Оня големия кораб. Това е все едно като платформа просто. Да. Затоварено. Оня как завива, само той си знае. Не, Добре, че има Мегдан. Има Мегдан тук, въртле, да завива. Да. Айде да ходим да хапнем, да. Там си има дир. О, да. Принципно много добре изглежда. Дунава. Добре си хапнахме. Аз много се натрясках, смисъл, не мога да нямам толкова голодно. Хрещнахме. Движа. Добре, че седиш на седалката, лате. За какво си изстрахте, че ми е тежко по друг начин? Брат, аз не успях. Отидох да напъна, ама нищо не излиза да е. Аз напавах супер зверски Нищо е сега. такъв тъвтак изглежда допреди. Смисъл, да съм се изтопорчил как си трябва, нали, но... Това е положението. Сега като се кача да покарам и твоя мотор, братле, и ще дойде до газа. Може да ми се присеря, братле, ще видим как е. Мотор отгоре, да ми напомня за може да му пусна да ти го се втосам, да съм първия насрал се на този мотор. Всъщност мога и да не съм първия, ама може би ще съм втория, ти ще си третия. За кое? Защото не успях да тропна сакато хората и може да на мотора на Камен, братле, седеш се. И казвам, че евентуално ще съм втория, Камен ще е третия. Мога да си тропат на граните на митка. Да, това също е много добър вариант. И го обмисля, може би ще ми е по-комфортно. Опа. Айде, натоварихме и втората моторетка. Его братлето.
Взехме. Момчето ще минава на електричка, пък не се знае, може и да има 250 кън. Ще видим на къде ще го отвее вятъра, със сигурност ще е на 2 гуми. Ама тук вече има 2 от 2 бройки отзаде. Ще се кара другата седмица, ясно. Това става втори тур, втори руд мотори, бат. Да, втори трип. Днеска е малко по-дъждовно и гадно. Гадно, съставът е малко по-различен. Да. Само двама сме. По-добре така. Колко път за един мотор отиваме? За един мотор отиваме. По-добре двама, че тук третия направо му се разказва играта. Да. Последния път принципно се върнах с доста сванат кръст. Мисля, направо ми се разказа играта. А днес тръгваме в 2 часа, още не сме излезнали от София. Защото сутринта правихме крос, ходихме, бягахме в дъжда и ходихме да вземем една бетонобаркачка с буса до Банкя, да оставим Да, това ви е страхотна идея да вземем днеска точно бетонобаркачката, ама няма значение. Нямаше кога, брат, аз съм се разбрал кога. Този мотор дойде в последствие. Да. Но сега... Важното е, че тръгваме. Да, важното е, че тръгнахме. Пошил поздраво, лек път. Това момче ще го взимаме с нас да бие гората после. Да. Ами ще се видим после. Кавазаките. Да ни спонсорират. Тук да. Вчера аз си купих само... Тук 200 лева за раница. Аз само каса си купих вчера. Тук си... Коста пичува. Първомай сме вече, което е село Първомай, не града. И сега ще видим, сега ще тестваме моторчето. Леко вали. Май да си го пробвам аз направо. Леко е валежно. Ти да си го пробваш. Ще го пробваме. Не мога да го подкараш, сега ще видим. Да видим. Кой не може. Ще трябва да го подкарваш, ама Ще се наложи. ще се наложи. Там мале това как ми хлопа тук направо много ме дразни, бат, как се чупи. Бате, ташак Да, видим, опа. Ея моторетката, бе. Тя се режа моторетката. Ти си няма силос. Ти тук едно да те спи. Да, добре. Не, ще седнеш на мокрото, брат, няма какво да става. Да. Какво да правиш, бе? Сега ще видим. Той е перфектен да го направим на лепенки на леския векъде, брат. Те от цялата черна пластмаса. Дай му, бе, не му се плаши. Приятно е моторчето, като за него. Да. В смисъл не е някаква бегачка, ама той трябва да се научи на нещо. И аз само казах, аз даже принцип не го продавам. Вика, аля, искаш да го взема, Викам, виждам, че ти искаш да го вземеш. Да, той много иска човек, Да, той много. направо. Защото Иска ние... такова нещо да щупи. И аз викам, аз това го взех такова да го щупа от каране и после взема нещо повече, защото малко е сега. Да. Не е нещо вау. Въпреки като се изреже така, мога да... Еми тръгва, има го то момента, където Да. тръгва леко, ама тръгва чакам лекичко, край. наистина. Да. Да, Лекичко е. наистина, като го вкараш в 5 в 6. Да, в оборотите, само чак тогава по-така да... Има живец, ама екстра е моторчето. За него ще му е идеално да се учи, защото ние сега цялата компания си взехме. Той каза, да, Да. ще взели някакви яки бегачки. Еми, аз имам от 2 години някъде карам мотори. Имам една 350 КТМ. Добре. Да, Такове ли? 4 такт. И Тръгва и... да. И ходихме миналия уикенд, този бус, бате, гъс път да видя положението. Ходихме до... Обърнали сте вътре бетонобъркачката? Днеска ходихме и да взимаме една бетонобаркачка, ние затова толкова късно тръгнах. Сутринта ходихме да тренираме, крос, защото аз си имам задължително от работа, трябва да водя едни тренировки, да. И оттам натам, братле, бетонобаркачката и сега до тук. Его бе, ще се понаучи, бе. Мераклия, ентусиаст е. Не, между другото му е доста добре този мотор. Има си и фар, ендурак, екстра. Да товариме го. Аз забрих да сваля това. Чай го ритнем. Не го рите, кой ще го ритеш? Да. Дали мога да усетиш? Усети от Пардон, раз. първи път ти усещам. Не, добре само скоростите много.
всичко е сменено. Той се почувства вече. Това сте герой. Всичко му е сменено. Аз му казах на момчето сменила, даже казах хубаво масло. Викам, да не е толкова хубаво. Масло отпред е в това сегментите е сменил амортисьори, защото много първо, че изпускаха, второ, че бяха много надолу. И сега малко го стегна. Пак са доста меки, поне за мен струва доста меки, но стегнаха се. Идеално, то ще се кара ендуро, така че не е лошо да са малко по-мекички. Да, я само казвам, нали, нормално е да са по-меки. Маля, там гледай колко е красиво, човек. Гледай штъркелчетата. Да, красота е. Селцето. А това селце в България ли е реално там? Да, бе, всичките надолу още 5-6 села даже има. Много е красиво тук, много ви е хубаво в края. Наистина, да, горе по Белай с мотори е перфектно. Същото ограждане е много яко. Да. Този ограждане е защото на там, като ти чакаш там, си креста мога да излезеш мотори. Официално е натоварен и третия звяр към семейството се прибави. Много добре. Екстремно. Но, значи това е четвъртия звяр, не е третия. Той моя, да, четвъртия. Четвъртия, да. Четвъртия звяр. И видим и на ЦАПО АТВ-то. да видим, да. То там няма какво да го мислим. То ще го гледаме, бате. То ще му махаме лепенки. Той ще се му ги маха. Слагайте колан, това е важно. Задължително. Его. Так. Колан чест. Ма ти тебе ти трябва няколко колана. За нас като по поръчка, спря и дъжда. Глей, само снимай штъркелчето, глей штъркелчето. Да, чай, че аз малко снимах. Спря дъжда, штъркила. Успяхме и двамата да го покараме мотора. Доволни сме. За това, което търсех, е идеален. Не е най-мощният мотор, но е перфектен за целите си. Ало! Спираме за сега. Его пичове. Тук е. Тук е моторетката. Поредната. И измислихме схемата за спа. Е, това камионче е тук. Изшиваме му, заваряваме някакви стойки. И 4 моторетки отзаде. Топ. Много сила. Много сила, бе. Много мъжка работа, его там и така бори. Бори, той какво бори не знае. Да, имаме... Вземе първо строиката, го пръсне да се разкисне с 20 минути. Какво бориш, бе, брат? Студената вода, братле, няма с пърсти. А ти си с ръкавици и с студена вода. Ти моите ръкавици ли открадна, бе? Твои ли сте? Сините ми, мои са. Значи са той та. Добре, братле, имаш гумени ръкавици за мив, където ми ги хвалиш цял ден. Брат. Ти мивката тази кофа си я препълни 18 пъти. Брат, това е положението. Ма ти какво правиш? Ти му правиш основно почистване ли? Не, просто Airbox е много тегъв, а за да го изчиста, братле, трябва пак да го сваля. Сега като съм разглобил... А той съседа ми вика, братле, някакъв път да ми дадеш твой номер, че някакъв път се разтича тук нещо на улицата, капе, тече, а тя тая мивка, братле, всичко си изтича на улицата по принцип от нея. А Митко битко напъва яко. Нещо тече, братле. И в слънчеви. Това не трябва да се знае по принцип, че е малко лошо, ама такова. Няма, брат, ще го кътнем споко. Такова е. Такова е положението, братле, виж, че мивката е гето. Всичко тук е малко гето по принцип. Въпросът е камиона, братле, камиона е много мъжки. Други още по-мъжки. Аз ще изкараме една C категория с време, ще го караме него, ама за сега... За сега, братле, ти си това е топ варианта. Трябва да измислиме, ще вземе електрожена да завариме там, то да... Буквално трябва... ти за ония... За стойки просто ги качваш, няма колани, няма путки, майни, просто... Като ония началникова. Да, бе, като началник, където ти си взема твоя мотор. А тук в гаража, шуп вече един разглобен мотор. То си е цел, то няма какво. Вече е разглобен, изглобен и сега пак е разглобен и ще бъде сглобен. За един ден. И нищо не направихме с шока, но... Не е вярно. Сега ще видим. Тук много мъжки гаражовате, ме кефи такова, колзи ми е, някакво дървено такова. Там особено ако не се беше преебала, братле. Тя топли ли? Чисто лампа, братле, в смисъл светна и загасна. И там. Ходи го прави, братле. Малко. Какво? Брат, не мога да затворим вратата, дръпне му Тези трите парпоретки. Франкенщайн. Две суджуките и една Ямазуки. Да. Не са лоши суджуките. Суджучите. Вие имаме старата свежда, дай старата свежда. Чай да диш. Кофера. После се чуем, що ме пали, бат. Гледай, тя е направо... Тя е на въглен, бат. Мамата си е бал. Това е. Фиксна се. Да.
Добре са парапоретите. Ще има каране. Виж го то гея, даже километраж си има, братле. Да. Фар си има. Фарс има мигачи. Един от които работи принципно. Това Суджуки, братле, не се бутай, брат. Кажи от то нещо сери. От тук ли си сменя скоростите? На първия венец? Да. Не дам. Tego, глей на ProTaper. Протейпа. Аз съм... Не, по принцип са... ProTaper не са лоши, да. Аз на стария KTM бях служил ProTaper. Той на камен са протейпа. Да, и толкова са супер, не са лоши, че са ми... Аз от Кавазакито си харесах и пише KTM на тях. Ще си изсипам. Какво да правя? Налага се. Тук съм почнал да се изсипвам последно време и ще се изсипа. И аз много се изсипа главата. Абе, тук трябва да му правим на Франкенщайна, трябва да му правим седалката, братлече. Тя сега подгизнава да си ебе майката принципно. Брат, тя много лошо подгизна, защото трябваше по-рано да го вкара. Еми това е! Това е момчето, поваля! Беше заето. Нямаше в сервиза, беше пълно, нямаше беше място. пълно, нямаше място. Нищо, повале го малко, ама късо. Леко. Тя се е понадула тук. Виж, тук е му ергономично и без това за големите тъшаци. И за хемороидите. За хемороидите, ма, да. Не, иначе принципно лепка се тук от тия лепенките кожените и си става топ. Принципно голямата гайда си му мачва големите гайди. Така. Иначе гайдата принципно наистина е на между голяма висшия кът. А тя е мега масивна, Гледай. братле. Не знам от какво е. Как се беше скъсало това? Е тая пъпка, сеш си. И Жилаки. после, да, защото не има съедините. Ти смени днеска и съединителя. Да, бе. Ти си ебати майстора. Живото. Той има от една седмица мотор вече му смени всичко, каквото мога да се смени по това. Целият по принцип. В смисъл, ние след това разгубихме целият мотор. Наистина целият. И идеята беше, когато да го аджъстнем колко е висок и го оставихме как си беше. Ама не, защото... Как? Значи имаш една седмица до карането, братле, почвай да зобиш на Esquik. Да се теже, братле. Това е положението. Ама между другото, като сядам, мой е по-нисък от твоя, братле, пък и 350. То зависи каква е пружината, защото моята пружина я отпуснахме на макс и тя почва вече толкова отпусната, че играеш и сеш си. Да. И нали аз викам, няма как да карам с това, защото то ще ме изхвърля гадно и ще ми хопа и штропи, ще разбие целия шок. И затова го минимално, нали... Да има натягане все пак. Натягане, да. И то сега е същото. Просто трябва явно да смена... С по-малка пружина. Или друга пружина, или да ходя да ми настроят самия шок с компресии тия работи да ги направят за мен. И да ти отпуснат и компресата отпред. То шок също се сваля. Аз ти казах, той мотора ако легне и напред, то не е само Няма заедно как да да го свалиш, бе, брат. Не бе, този шок мога да слезе. По принцип мога да слезе и примерно от тук да почва. Ма така ще го направиш още по-дълъг. Как го свалиш да е до тук, ще е по-дълъг. Ти кой искаш да свалиш до там? Това надолу. Да почва от тук. Сечеш ли се? Не, брат. Това може да се прави. Знаеш какво може да се направи? Това може да се направи. Кола просто да се отхлаби от щипките и кола да се избута нагоре, тук почти да опира в кормилото, сеш се. Все едно кормилото да се спусне надолу. Да, една идея. Защото иначе, ако... Да. Суджуки. Е, добре, това да дойде надолу. Суджуки. Става. Малко на Колата тук да да се ти го дигнат сложи. до тук, примерно, де факто... Де до тук да ти дойде, всичко. Еми няма да е чак толкова. Еми, малко. Да. Така. А вие сте 9-9, 6-9, И аз съм 9-9. 7-5, не, това е Не, Това те. е Т5. Те се. Т5. Т5. Това като на Цапо, дето искаше да си взима Т5. Това е кофе за буклук, братле, с стар диван отгоре. В принцип, ако питаш ме. Това ти дивана това. Не знам, кошарски такъв някакъв изхвърля. Абе, екстра, за Не, тия много е пари, добре, а, мене ми харесва Има принципно. дръжка. Има дръжка, бе. Да, верно е. За тия Брат, пари- той за тия пари има много неща, които ние нямаме Ние, принципно. абсолютно, Има бе. шила на дръжка, има километраж, пичагата, фар, мигачи, братле. Я бегай, лате. Кожа. А я бяя! Кожа, да, той е с кожена седалка, братле, се ние тук. Ще ме реставрирала. Това, това си е Кожуаров. Кожуаров си е. Кожуаров. Какво става, пичо? Тук най-каква къса подготовката, че. Е, там набивката, не е.
Кой в джоб? Не те. Толкова банско. Опустил съм. Какво правиш в Банско, бе? Ти за рождения ден, да, каза. Да, бе, знам, че е утре, просто Пацо. тогава ще ходиш. Пацо Стигър. Абе, то не е ли рожденник днеска Пацо Стигър, Утре, бе? бе, утре рождения. Утре ли е? Да мъж е звъна следващото такова да Аре, да караме, честито бе. рожден ден, цапо! Тук по това ще ходим към Герман. Дай ще ходим към Герман, ще видим дали има Ще направим някаква къса разходка тука. Ще пробваме Слави да видим дали има път. Ма трябва да има път към Герман. Има бе, аз ходих. Аз ще го хванем. Ама не знам точно докъде стига, смисъл, аз покарах. Ще го видим. Ама ще видим, я да видим тук какво се случва. Уолтър Уайт налива. Аз съм Джеси Пикман, бе, брат. Джеси Пинкмен, верно си повече Джеси Пинкмен, я чай да Просто си влезе. вземете една спринцовка, братле, и с нея си... Да, аз много искам си една спринцовка. Много време, братле. Аре, приятно и глади да приключи всичко, разбираш. Нали, от един път. Твоята спринцовка не е тази, да ти тази предвид, ама... Неговата спринцовка е Щом те друга. устроила, Скьора, днеска ще движи ли? Не, ще движи. ще го дърпам. Тук останали са гуми, бе. Той камен е останал без гума, бе, бате. Да. Я да видим Пате тук какво си. камен, трябваше да си измие мотора. Ле, ти си на 13 000 моточаса, бе, Там бате. нека е лад. 130 000 км, бе. Ти си- Чисто нов. Покарал си? Да. Лекче отворя резервуара да си. Я да видим тук какво А за става. какво ми изкара мол да си го наливам тука? Защото, брат, не може да си изкара моят мотор оттам. Мисля, ти си по средата, значи трябва това да излезе. Верно.
Палиме ли? Брат, запали го, нещо му няма. От клини. Брат, ти този мотор повече го сервизираш от... Какво прави? Нищо, брат. Това е бати селската история, брат. Това няма нищо. И за какво го свали и като не мога го туриш, брат. Я го видиме чичо ти. Тия гуми, брат, те са... Перас! Малко да му видиме извивките. Тук добре. Сгласихме си да си миеме. Този изолирбант ли го лепиш, бе? Аре, бато, ти си. Бат, то А, каме това. Няма да се случи случката, брат. Не знам как да ти го кажа. Я видиме тук. Его. Скиора го измихме. Его, това е свежарка. Как го напича слънцето. Скиорчето. Добре. Неговата скиора. Чист. Свети. Тук трябва да го налепим. Ма не знам кога ще стане. Профикс, братон, с бутилки. Не, бе. Батън лайфхак. Той е крейзи русен хакер. Това беше много голям. Мама ти взела. Хвърля.